Казвате вие. Съпка Иванова Диловска. Откъде сте вие? Град Русе. Открихте, че имаш камъни в жлъчката? Да. Ти знаеш ли? Не. Никой не беше ти казал? Никой. На лекари ходила ли беше? Не. Не си ходила на лекар? Знам само, че имам плаваш бъбрик, друго нищо не. Друго нищо не знаеш? При базете. Да. Дадох ти билката за камъни в жлъчката. Да. Какво стана? Ами, пих я 3 дена, ядох ябълки. Да. По 5 пъти на ден, там както пишеше в рецептата. Така. И се чувствам добре. Изкарах много камъни. Много камъни? Много камъни. Имаха ли шепа? Май повече. Май повече от една шепа. Имаше един голям. Колко голям? Майте като орех. Покажи го така на камерата. Като орех. Като орех. Другите бяха по-малки, кафяви и зелени повече бяха. Той е като орех. Имаше ли 2 см? Малко по-малко. Малко по-малко от 2 см. Добре. Олекна ли ти? Да. По-добре се чувстваш. По-добре се чувстваш. Когато се прочисти жлъчката, човек се чувства по-добре. Добре. Ще продължим лечението и ще излекуваме и другите неща. Да, и щитовидната. Ще се радвам.